Само една донорска ситуация е реализирана във Велико Търново през тази година. Имало е и други два случая на мозъчна смърт, но при единия близките на починалия били в Испания, а за другия нямало подходящи реципиенти. Една от основните причини за липсата на донори е спънка в законодателството, която не позволява на хората да дават съгласие при живе. Тоест, ако има такъв деклариран такова декларирано съгласие, няма да се налага да се иска съгласието на близките. Аз съм далеч от мисълта, че всички вкупом ще хукнат да заявяват своето съгласие. Но ще има хора, които ще го направят. Ние с доктор Лъчезарова винаги казваме, че ние с нея двете ще сме първите, ако се приеме такава промяна в закона, които ще отидат и ще заявят това свое съгласие. Легендарният футболист на ЦСКА Георги Велинов Джони също е съпричастен с донорството. Преди повече от 12 години разбира, че има цироза на черния дроб. Налага се трансплантация и съдбата му дава втори шанс за живот. И разбрах какво нещо е живот. Човек като ви прекара това и започва да живее лежерно и да се събужда всеки ден и да казва добър ден или добро утро на професор Владов и на Господ. И да вика... Този ден трябва да мине по-лежерно, този по-добре, по-добре и така. Ден на ден минаха 11 години и половина, не ги усещам вече. И между друго да ви кажа, че да се похваля, че една година след трансплантацията играх матч. Към момента в България може да се заяви единствено отказ за даряване на органите след смъртта.